السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В миналия проповед аз за морал и за как да станем богобоязливи, че за да имаме страх от Бога, то е нужно да имаме добър характер. И обещание Масия алейхиссалату вассалам, неговите думи, че тогава човек става богобоязливи, когато той има всичките морали. Затова един вярващ трябва да опитва, че той да взема всичките морали и добри характери и всичките тези дела, за които Аллах заповядва, той трябва да ги подчинява и всичките неща, от които Бог забранява, той трябва да пази от тези грехове. Тогава той ще има добър характер, което е важно за един богобоязлив. Но има и такива неща, свързани с морал. Ако в един вярващ няма ги, тогава неговата вяра няма да е свършена вяра. И може би ще гледаме дали има при него вяра или не. И страх от Бога е далечно нещо, но най-първо той трябва да вярва както трябва. И най-важният морал, който едно условие за един вярващ, то е да говори винаги истина и да пази от лъжа. В Корана Бог казва: и да пазете себе си от служене пред идолите и пазете себе си от лъжата. И служене пред идолите и свързвайки с това лъжа, Бог е обяснил, че ако при вас няма истина и нямате навик да говорите истина, то е едно голям грех, така както ще служите пред идолите. Това не е възможно, че един вярващ да вярва в единството на Бога и той да служи явно или скрито пред идолите. И то е много ясен пример и условие за един онзи човек, който претендира, че той е вярващ, че ако ти си вярващ
тогава трябва да имаш морал за истината. Иначе гледай за вярата си. Обещания Масия алейхиссалату вассалам с ясни думи той се обръща нашето внимание за това, че какви са идолите. И ако вие искате вашата вяра да бъде спазена и да имате развитие в вярата си, и как ще пазите от идолите и с какви начини ще се пазите, обещания Масия алейхиссалату вассалам, разказвайки тази тема, той разказва тази тема в различните си книги и в съборите си. И с много ясни думи важността за истината той е разказал. И затова с много болка той ни каза. И тази болка трябва да бъде представена пред всеки Ахмади за всяко време, че правейки нашите вяри потвърди и да напредваме да станем богобоязливи. И затова няколко думи от неговите книги ще ви представя. Може би тези са такива неща, които са еднакви, но във всяко изречение има един нов урок за нас да учим. Той каза в своята книга Нурул Куран, че Куран е Карим, че прави лъжата равно с служене пред идолите, както Бог казва, че служене пред идолите, пазете да се служите пред идолите и запазете се от мръсотията на лъжата. Двете неща са мръсни, да пазете себе си от двете неща. И заради лъжата, разказвайки, човек отива далече от Бога и може да казваме, че на лъжлив човек Бог изостави, разказва за това, че да пазите себе си, да служите на идолите и да пазите да говорите лъжа. Лъжа също е един идол, който лъже, той изостави своя Бог. И когато той лъже, изчезва от него ръката на Бога. И когато той не уповава в Бога, тогава Бог не приближава до онзи човек. И в философията на исляма той каза, и така и в лекция Лахор той каза, пазете да се служите пред идолите и от лъжата, защото двете са мръсни неща. И ако искате да станем чисти, тогава от лъжа и да правим равни с Бога, да пазим от тези неща. И в едно събор той каза, че в Коран Карим на лъжата Бог каза, че това е една мръсотия. Както той каза, вижте, тук Бог прави равно лъжа и с идолите. И лъжа е също един идол, защото той изостави истината и отива към лъжа. И както идолите няма истината, и така под лъжата има само измама и няма истина. И там има едно, той говори с измама с другите и там истина няма. И който лъжат, те толкова устрават, че когато те говорят истината, хората мислят, че те лъжат. Ако лъжливите хора искат, че те да се махат лъжа от тях, но това не изчезва. Когато те имат навик да говорят лъжа, тогава, ако дълго време ще практикуват, тогава може би те ще започват да казват истината. Защото във всяко нещо те лъжат. И затова много
труд трябва, и усилие трябва, и дълго време трябва да правят усилие, тогава може би те ще имат навик да говорят истина. И онези хора, които мислят, че в мирския живот, ако имате успех, и може би трябва да лъжат за малко. Освен това нямат възможности тези техните мисли, отказвайки от тях. Обещание Масия алейхиссалам каза, че служене пред идолите е свързано лъжата. Както един невежен човек изостави на Бога и служи пред камените, така и той, изоставяйки истината, той върши своите работи с лъжа. Затова Бог той съвързи това с служене с идолите. И както един вярващ в идолите, и така и лъжата. И който лъже, той също прави идолите със себе си. И той може мисли, че той си има спасание чрез този идол. Че колко е лошо това нещо, че ако може да казваме, че защо служиш брат идолите, да изостави тази мръсотия, те казват, защо ще изоставим? Нямаме възможността да го изоставим. И това е много, такива хора са много некъсметливи, че основата им е на лъжата. Аз наистина ви казвам, че най-накрая победата има само за истината. Добрини и победа е само за истината. Трябва да помните винаги, че най-лошото е лъжата. Обикновено материалните хора казват, че които казват истината, те имат проблеми. Но аз как да ви казвам, че срещу мен бяха 7 жалби в съди и с благословието на Бога там не написах една дума лъжа. И някой може да казва, че аз имам сражение в някакво такава дело. Бог помага на онези, които казват истината. Може би това ще стане. Дали това е възможно, че той да наказва на истинския човек, да наказва на който казва истината, дали ще стане така? Ако така ще стане, той каза, че ако така ще стане, тогава в света никой не може да има кураж да говори истината и няма да вярват в Бога тогава. Истинският човек ще умират, живеейки в този свят. Истината е това, че онези хора, които имат наказание за истината, това е не заради истината. Това е наказание за техните другите съкрити грехове. И ако има наказание някъде, където те говориха истината, и той каза истината, и има наказание за него, човек няма да мисли, че това е наказание за тази истина. Това е наказание за неговите другите слабости и грехове. Заради тях той е получил това наказание. И това е наказание за друга лъжа. Пари Бога, той каза, за тези грехове са пазени при Бога. При Бога има неговите много грехове. И той получава наказание за някой грех. И това са записани нашите дела при Бога. Хората имат компютри, те развалят, има атаки за сайбър и всичко изчезва от компютрите. Но при Бога, който има запис, това няма да изчезва. Това ще бъде вечен. Човек, разказвайки няколко неща, може да пази от светско наказание, но при Бога той няма спасение. Затова винаги да имате навик за добрините и съвършено да вършите добрините. Когато рецитирате истагфар и ще прави договор, ще пази от греховете, тогава винаги трябва да пази този договор. Обещание Масия алейхиссалату вассалам, каквото каза, че светският човек каза, че как да изоставим лъжа,
освен това нямаме възможности. Това е само за няколко полза. И миските хора имат такива навици, че във всяко дело за малки неща те лъжат. И преди няколко дни, когато новия магазин National Geographic дойде, там пише една тема за лъжа. И там те писаха защо ние лъжим. И разказвайки това, в това съпасение, че има много победи заради лъжа, както обещания Месия каза, че хората мислят, че има успех заради лъжа, и там то също пише така. И те опитваха в това, че това е природа, човешка природа да лъже. Това не е човешка природа, това заради положението то е лъже. Тези хора, те имат работа само за материални неща, затова в тази тема така те помогнаха да лъжат и обясниха хора да лъжат, че от детеството децата имат навик, но в детеството има атмосфера, чрез който човек започва да лъже. И сега това е техния, че те дадоха снимките на тези хора, които участват в лъжата, и те получават награди за това. Един човек, който получил награда, той каза, че няколко разкази са истински, но в тези разкази, ако няма да има вътре лъжа, тогава хората няма да имат интерес към това, няма да се обръщат внимание към това. Затова да вземем вниманието на хора с лъжа. И в същата тема, от децата до политиците, от различните професии, до опитни хора, са тези неща, че в техните разговори има лъжа. И в това общество има толкова лъжа има, че всякъде има лъжа. Те мислят, че няма начин да пазим от това. Това е задължително да лъжим. Ние, който казваме, че тези хора, че те имат, говорят истината, тези европейските народи, четейки тази тема, може би мислим, че основата на всичките неща те имат само на лъжата. Това, което правиха сърве, и това показва, че всеки човек, всеки ден, 3 или 4 пъти лъже. И тези лъжи са за това, че това е лъжа, че да не, ако искате да напътствате на някой, това да не и в измама лъжат, скривайки своите слабости, лъжат и в другите различни неща, заради които те лъжат. И че хора да мислят друго за тях, те лъжат и да харесват себе си. Те са малки лъжи, които големите лъжи те разказваха, че мъж и съпругата, които те имат връзки с другите жени и мъже, да ги скрият, те лъжат. И съпругите, които имат приятелства заради свободата, там те лъжат с един на друг. Това е свободно общество, това е голям грех,
че така с свобода, когато се срещат един на друг, те имат непозволените връзки. И когато това идва яве тази лъжа, тогава има кафги и тогава има разводи. При нас, ако ще гледате, че кафги в домове, затова те пристигат до развод, че те лъжат с един на друг. Че гледайки това най-основното нещо в хутбе нека, тези стихове, които рецитираме, там има този стих. О хората, които вярвате, да се боите от Бога и да разказвате истината. И така каза. Че ако така ще правите, тогава Бог ще ви поправи вашите дела и ще ви прощава вашите грехове. И онзи, който подчинява на Бог и Неговия пратеник, той ще има голям успех. И то е пишено в Корана, че когато има свобода, то и в обществото ни гледаме, когато има свобода, тогава изчезва хиджаб, и когато няма хиджаб, тогава хората започват да имат лоши връзки и така лъжат, и това става една система да лъжат с един на друг. Но в където Бог на съпругата толкова казва да говорите истината, да нямате измама, никаква измама, свършен степен да има за истината, и така вие ще живеете с добро и вашите деца също ще бъдат спазени от много проблеми. Бог ще ви прощава вашите грехове и ще ви награди с много голям успех. И това е красив заповед на исляма. Но въпреки това, който не казват истината, те развалят своите връзки, заради истина, не говорейки истината, хората мислят, те лъжат и те са некисметливи хора. При нас също. Затова има повече разводи, че те удалечават от заповедите на Бога. Тези материални хора, те няма никой да ги води към правия път. Там съпругите, когато те лъжат с един на друг, те казват, че това е много важна лъжа и serious like за, но това е тях. Ако така ще правят, тогава повече става сериозно това. Повече, когато човек не подчинява заповедите на Бога, това става по-сериозно. И така човек няма да получава прошка от Бога. И тези договори, които от Бога има за успехи, няма да получава тези успехи. Затова трябва да обръщат внимание, които вършат такива дела. Той пише също, че хората обикновено лъжат да скрият своите слабости. И за които повече хора правят така, да спазят другите хора, да не искат да се срещат с другите. Казва, че нямаме в дома, казаха на деца и на жените. Някой казва на своите деца, че казва и на онзи, който се обади, че баща или майка няма у дома, и така децата лъжат. Това не е човешка природа. Те са работа на големите, които докарват на децата към лъжата. И той пише, че без основа хората с навик говорят лъжа. И този навик заради обществото. И той каза, изоставяйки истината, те лъжат.
не искат да разказват истината, да скрият истината, за това те лъжат. Да дадат вреда на другите, за това лъжат. Да представят, че са добри, за това лъжат. Че хора да имат, да усмихнат, разказват вицове, за това лъжат, но може би разказват добрите вицове и да харесват себе си, за това лъжат. За своите, за материалните неща те лъжат. За парите да получават, те лъжат. И в този сърве, че те казаха колко хора лъжат в какъв лъжа. В те, които скрият грехове и за парите говорят лъжа. И за другите неща, които искат да получават чрез лъжа. И да пазят себе си от хората и да не искат да срещат, те лъжат. Най-повече хората лъжат в тези 4 неща. Да скрият грехове за парите и за другите добри неща и да скрият себе си от другите хора. Това е състоянието на положението на такива хора. И ние мислим, че те говорят истината и те са по-добри в истината от нас. Ако тези хора са един пример за нас, тогава един вярващ, той трябва да обръща внимание към това. И така и те не вярват в Бога и правят равни с Бога, но ние, които претендираме, че вярваме и претендираме, че подчиняваме учението на религията, ако те изоставят истината, а не само отиват далече от религията, и така те правят равни с Бога. Затова ние да гледаме, че колко ние говорим истина. Трябва да обърнем внимание към това. Бог за свидетелства казва, да не свидетелствате лъжливо. За хората на Бога, Бог казва, че онези хора не свидетелстват лъжливо. Затова нито нашите свидетелства за парите или за другите неща да станат лъжливи, или за другите цели не трябва да бъдат лъжливи. Ако ние искаме, че да станем хората на Рахман Бог и да имаме силна вяра, тогава трябва да пазим себе си от всякакви лъжи. И да пазим от дявола, то е важно да не говорим лъжа. Защото дявол, и ако ще говорим лъжа и ще имаме връзка с дявола, тогава няма да имаме връзка с Бога. Когато нямаме връзка с Бога, тогава ще има връзка с дявола. Тогава той приближава до дявола. Нашите мерки за истината какви да бъдат и как да пазим от лъжата, разказвайки това. На едно място обещание Масия алейхиссалату вассалам каза, че аз нямам нужда, че вие да ви светвам да не убиете някой. Защото най-лошият човек може да убива на някой, друг не може да убива на някой. Но аз ви казвам, че не говорейки истината, да не убивайте на истината. Ако гледате, че вашия против говори истината, тогава веднага изоставяте своята лъжа. Ако едно дете говори истината, приемете веднага и да не показвате инат. Да станете истински, да говорите истина, свидетелствайте истина, както Бог казва. Че пазете се мърсотието и долите и така и от лъжата, че това е като служене пред идолите. Онзи човек, чрез който
който превръща вашето лице от истината и докарва на вас от истина на другия път, това е идол в вашия живот. Свидетелствате истината, въпреки против вашите бащи, приятели или братия, и винаги да бъдете справедливи. Когато изоставите справедливостта, тогава вие ще лъжете. Един християнин обвинява, че пророк саллалаху алейхи ва саллям на 3 места той е позволил да лъжим и да скрива своята религия. Той казва с ясни думи в Корана да лъжете. И в Евангелие няма такава позволение. То затова обещания Масия алейхи каза, че за колко за истината има важността в Корана, аз не мога да мисля, че в Евангелията има малко нещо от това. Той каза, че в Коран казва, че лъжата е равно да правим равни с Бога. Както Бог казва, че пазете себе си от мърсотия на идолите и от мърсотията от лъжата. Че о вярващите винаги говорят истината и бъдете справедливи и да представяте истински, и ако ще говорите истина, ако ще има вреда на вас и ще вашите бащи и роднини ще има вреда от тези истинските свидетелства. Това е една мярка за истината и това е мярка за справедливостта. Но тази справедливостта няма да стане до тогава, докато няма истината. Затова тези са мерки, които са важни за един вярващ. Обещания Масия алейхи ва салам, разказвайки, обяснявайки това, каза, че Бог за справедливостта каза, че освен истината няма да стане, каза, че враждебността на вашите врагове да не ви спира да бъдете справедливи. Той каза, винаги да бъдете справедливи, така ще станете богобоязливи. Той каза, че вие знаете тези народи, които не говорят истината и убиват хората и измамят и убиват на децата на и малките деца, както невярващите казаха, и да воюват винаги с тези хора, да бъдете справедливи. Това колко е трудно, но Бог казва за такива врагове, че да станете винаги справедливи с тях и посветва да бъдете справедливи с тях. Той каза, че аз истина ви казвам, че с враговете да говорите за добър начин, но да пазите правата на враговете, че да не изоставите справедливо от ръцете си. Това е много трудно и това е работа на само твърди и велики хора. И хората обичат на своите врагове и говорят с добър начин с тях, но не им дадат техните права и лежат с тях, не прави справедливостта. Един брат с другия брат той обича, но в скрито той не дава правата на него, изпълнява неговите права. И давайки пример, той каза, че един земеделец, който с измама взема земята на своя брат, там той не пише името на своя брат при държавата, но така той обича на своя брат. Има такива много проблеми, където роднините взеха имотите на своите роднини
не преписват техните имена и не свидетелстват с истината. И така другите имат вреда за парите. Той каза, че Бог в този стих не е говорил за обич, но той казва за степените за обич, че човек, който ще бъде справедлив в лошите врагове и няма да остави из истина и справедливостта, той има истинския обич. Това е мярка, че само за малките неща не само за ежедневния живот, но един вярващ така да говори истината, че той да не даде вреда на някой враг с лъжата. И когато с враговете така ще говорите истината, тогава помежду си връзките, имайки истината, ще имате повече обич. И в обич няма лъжа. Това няма да значи, че ако ще имате обичата на някой, там ще има лъжа. Защото обич е от природата. И трябва да опитваме да имаме тези степени за истината. И така, когато има тези степени за истината, тогава един брат, човек не може да измами със своя брат. Разказвайки важността на истината, обещания Масия алейхиссалату вассалам посветвайки казва, че непозволените пари не дават толкова вреда, колкото човек лъже. Да не мисли, че това е позволено да взема непозволените пари. Ако така някой мисли, това е неправилно. Аз искам да ви кажа, че един човек, който взема лихва, но когато той дава фетве, че свинско е позволено, той отива далече. Когато има проблеми и когато той получава смърт, няма друго да яде, тогава да яде свинско, това е позволено. Но с езика да казва, че свинско е позволено, така той излиза от исляма. Той казва, който Бог е забранил, че това е позволено. Това означава, че много е лошо да говори лъжа с езика си, затова един вярващ не говори една дума, който е против таква, че вашите вие да владеете своите езици, а не вашите езици да владеят на вас. Вие трябва да имате контрол на своя език. Владеете своите езици, а да не така, че каквото идва на езика, така да говори, тогава той ще може да лъже и така има проблеми и кафги. И затова винаги трябва да даде внимание за това, че нашия език винаги да говори истина така, че да не само пази, да прави равни с Бога и така, че да изпълняваме всичките мерки за истината. Хора, които лъжат, те имат различните състояния, които за тази тема разказах. Представяйки тези, всеки трябва да гледа себе си. Дали ние говорим някаква лъжа, че ако има, тогава как да пазим от това? Бог да ни даде възможността да мислим за това правилно и напредвайки от истината, да винаги да говорим истина. И една важна добрина, която трябва да стане мерка за един вярващ, то е самирение и да не се гордее на едно място. Онези хора, които се гордеят, Бог казва, и да не имате гордеете пред хората и да не вървете така на земята, защото Бог не обича, които са горделиви. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, той разказва тази тема на много места.
той каза на едно място, такива хора има, които с пред пророците са много ниски. Те не могат да правят равни с пророците, но се пазвайки 2 дни молитви, те показват се много горделиви стават. И когато отиват на хаджлак и да се пазват молитви, те стават горделиви. През Рамазан месец някои хора те служат пред Бога и когато гледат истинските неща, така те имат се гордеят за това, те трябва да търсят прошка от Бога. Той каза, че гордостта идва от дявола и човек става дявол. Докато човек не отдалечава това, той няма да получава истината, не получава истинския път към Бога. Не трябва да се гордеем нито с знанието, нито с парите, нито с уважение, нито заради семейството си и за потомството си. Защото заради тези неща човек се гордее. И докато човек не пази от тези мърсотия, до тогава при Бога той няма да стане чист човек. И това знание да изгаря неговите лошите мисли, че тези мисли, които са лошите мисли при него, да ги премахаме. Това знание, което трябва да има, то не може да получава до тогава, докато човек да се пази от гордостта и да стане смирен. Той каза, че той не може да получава, защото това е част от дявола. Бог не харесва това. Дявол е гордил и той мисли, че той е добър от Адем и каза, че ана хайру минху. И резултат от това стана, че Бог отказва от него и Адам, че той е грешил, но той има знание, получили знание от Бога, че той каза, че той е слаб и така той получил благословите на Бога. Той знаеше, че без благословите на Бога нищо няма да стане. За това той се моли. Трябва да рецитираме тази молитва. Обещания Масия алейхиссалату вассалам посвети на джамат, трябва да рецитираме тази молитва. И ние имаме последни дни в Рамазан да пазим от огъня и да получаваме милостта на Бога. Ние се нуждаем от тези молитви. Той каза, че това е скрито нещо. Това е скрито нещо, което на Исус каза, че о добър учител. Той каза, защо казва, че аз съм добър? Че някои невежите християни казват, че те казват, че той каза, че защо не казват на мен Бог. Но Исус каза много добро нещо, което е природа на пророците, че той знаеше, че всичките добрини идват от Бога. Той е извор за добрините. На когото той иска да дава тези добрини, когато иска да спира тези добрини. Но тези хора, не мислейки едно много добро нещо, казват неправилно нещо. Че Исус е казал така, но Исус не е казал така. И как да станем чисти хора, той казва, че при мен, че това е добър начин да станем чисти, че няма друг добър начин от това, че човек няма да има гордостта при себе си. Ако искате да стане чисти, тогава да оставяте всякаква гордостта, нито с знание, нито с семейството, нито с пари. Ако не Бог дава на някой, че всяка светлина, която го пази от тъмнината, това идва от небето и човек се нуждае от тази небесна светлина. И гледате, тази светлина, която идва от слънцето, няма да дойде. И така и тази духовна светлина, чрез която изчезва всички тъмнина, това идва от небето. Аз наистина ви казвам, човек, неговата таква вяра и чистота, всичко идва от небето. И това е свързано с благословите на Бога.
той ако ще желае, тогава ще даде, ако ще желае, ще спира. Той каза, затова истинското знание това е, че човек да мисли, че той е нищожен. И представяйки пред Бога със смирение да изисква благословията му и да иска знание от това, чрез който неговите лоши желания да бъдат изгарени. И така той има вътре светлина. И ако ще има част от това, и то неговото сърце да бъде, Бог дава светлина на него, тогава да не се гордее. И гледа, че неговите молитви са прияти и да има спокойствие в сърцето, тогава да не гордеете за това. И той трябва да има развитие да стане смирен и праведен. И с благословите на Бога той да стане повече смирен. Че докато той ще стане смирен, толкова той ще получи светлина и знание от Бога. И тази светлина и ще му даде повече светлина. Ако така човек ще прави, тогава ще надяваме, че неговите морали ще станат добри. И хората да мислят, че те са добри в света, така той се гордее. И той така човек прави, че казва на другите лошите и така се гордее за себе си. Да чезва гордостта от себе си, че ние във всеки характер да казва добрини, че те са от Бога. Разказвайки и обяснявайки, той каза, че тази мръсотия, който е от мислите на изисквания, че човек показва себе си пред другите, няма да свърши, докато няма да има благословие от Бога. Тези лошите мисли няма да изгарят, докато няма да има светлина на Бога. Когато има обичта, огън за обичта, тогава той става чист. И бъдейки голям, той мисли, че той е нисък. Той скрие своите добрини. Тази светлина, която той получава от Бога, не мисли, че това е заради неговите дела. И нито мисли, че това е неговия опит. Той мисли, че това е благослови и милостта от Бога. Както на една стена има светлина от слънце, но стената не може да казва, че тази светлина е за мен. Тази светлина, тази стена не може да се гордее, че тази светлина е от мен. Че това е друго нещо. Че колкото тази стена ще бъде чиста, толкова светлина ще бъде добра. И светлината ще свети. Но това не е от стената. И това се гордее само с слънцето. И не може стената може казва на слънцето, ти да вземеш тази светлина. Така е чрез пророците, че те получават светлините от Бога и те стават светът с. Затова те не казват, че това е от тях. Те казват, че всичките благослови са свързани с Бога. И това е истината. Затова е, че когато пророк саллалаху алейхи ва саллям питали от него, че дали с делата си ще влизате в рая, той каза, че не може да стане така, но само с благословите на Бога. Той каза, че пророците Бога за своите сили и добрини не казват, че те са от тях. Те получават от Бога, за призоват неговото име. И пророци, когато вършат такива неща, тогава един обикновен човек, колко трябва да стане смирен, бъдейки благодарен на Бога, той трябва да се навежда повече пред Бога. Гордостта докарва духовна смърт в човека, разказвайки това за. Той каза, че Бог е милостив, че той е повелител на човека, той става милост с човека и затова той изпрати своите пророци, че да пазят на хората от греховете. Но гордостта е много лоша болест. Човек, който има това, той има духовна смърт. Аз наистина ви казвам, че тази болест е повече от убиването. Горделив става брат на дявола, защото дявол стана невежен заради гордостта си.
един условие за вярващите, той да няма гордостта. Той има смирение, праведността при него. И това е добрина при пророците. Те са повече смирени от другите. Най-повече пророк саллалаху алейхи ва саллям, той имаше този атрибут. Когато някой питал, че той питал на един служител, че как отнася с теб. Че той каза, че повече служи моя пророк на мен. Аллахума салли ала Мухаммадин ва али Мухаммадин ва барик ва салим. Посветвайки на джамата, той каза, че обикновено има гордост в света и учени хора гордеят за знанието си и богатите хора се гордеят. Те нямат внимание да поправят себе си. Не се обръщат внимание за себе си. Те само мислят за материалните неща. Затова техните усилия са други, както другите зикри, които не са свързани с извора на пророците. Ние не гледаме тези неща от пророк саллалаху алейхи ва саллям. Аз гледам, за те не се обръщат внимание да чистят своите сърца. Само тялото остана. Там, където няма духовността, тези трудности няма да пречистят сърцата и няма да докарват истинската светлина за знанието. Това е време, тази епоха е празна. И както този път трябваше, те изоставиха, забравиха този път. Сега Бог иска, че този пророк да пак да дойде, чистота пак да дойде. И той чрез този джамаат той иска да разпространява в света. Ако някой иска добрини и да стане богобоязлив, това ще стане чрез този джамаат. Това е много важно. За истинската чистота трябва да се обръщате внимание. Ако това иска Бог от джамаата, тогава членовете на джамаата трябва да обръщат внимание към това. За истинската чистота. Така, както пророк саллалаху алейхи ва саллям е разказан на нас да поправим. Нека Бог да ни даде възможността да вървим по сунет на пророк саллалаху алейхи ва саллям и да вървим неговия път и да пазим от всичките грехове и да получаваме всичките добри атрибути. Мерки за нашата истина да стане това, чрез който получаваме близостта на Бога и нашето смирение да стане така, който Бог харесва от нас. Ние да станем член на обещания Масия алейхи салам, така както той искаше от нас. Амин. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله